Само че преди славяните нямаха книги. Четяха и гадаеха черти и резки. Уважаеми учители, уважаеми дейци на културата, жители и гости на община Петрич, на този ден честваме Деня на българската просвета и култура, Деня на славянската писменост. Почитаме и се прекланяме пред делото на двамата братя първоучители Кирил и Методий. Доказваме, че пазим ревностно най-голямото си богатство като нация – словото и грижата за грамотността. Нашата реч е минала през различни изпитания, но се е запазила жива, неподражаема, въздействаща. Голи са народите без книга. Това е за ръката на равноапостолите, първоучители Кирил и Методий. Затова на този ден скланяме глава пред тях като наши просветители. Пред всички книжовници, които са опазили български език и са го предали на поколенията, за да върви народа възроден и възраждащ се към своите бъднини. Където и да се намира, всеки българин пази спомена за магията, усещаща се на празника на духовността, 24 май. Този ден е изпълнен с особено очарование за вас, скъпи учители. Народът мъдро е казал: всеки помни по един учител и стръмното ръката му подал. Да си учител не е професия, а призвание, защото само хора с призвание могат да станат добри учители. Вие, учителите, оставате трайни следи в живота на децата, изграждате ги като личности, подготвяте ги за пълноценната им реализация като зрели хора. Учите ги да различават истинските ценности от преходните и фалшивите стойности. Уважаеми дейци на културата, вие сте силата, която пренася през вековете корените на нашата принадлежност. Защото без минало, което живее в нашето настояще, не може да има бъдеще. Носете винаги светлината на 24 май в душите си. Честит празник на всички просветители и дейци на културата! В усмивката на слънчев ден, в цъфналия люлък на стобора, една голяма радост днес говори. Днес е празник на славянските народи. Слово родно, ти в златните успехи застана и така ти събра племената в народ. Обенча ги с ореол от легенди Балкана и заскърца в килията с паче перо. Чест и слава, честно българско слово, плът получи в буквите кирилски ти и на път тръгна в зима снежна сурова, озарена от ревностни, нежни мечти. И изпитвам нечовешка радост, че в оня страшен век на тъмнината в България са светели не клади, а буквите на солунските братя. Земя, 1300 годишна, земя, озарена от слънце, в твоите угари лесно се диша и покълва посядото зрънце. Земя, родила Кирил и Методий, надминали и бъдни времена, на моя род славянски в небосвода пламти безсмъртната им светлина. Аз виждам как над нас възхождат дните и как трепти и пее радостта в зеления килим на равнините, вкупнежени за мир и красота. Буквите, тези златни зрънца от словото, с които посяваме нивата на нашето мислене, говор и писане, са като блестукащи звездици на небосвода, осветяващи пътя ни към истината, за повече мъдрост на умовете ни, повече просветление на душите ни, повече морални и духовни сили и красота в отношенията ни. Те пускат дълбоки корени в нашите души и сплитат сърцата ни разноцветен букет от думи на благодарност и чувства на възторг, с вярата и надеждата в доброто. Звуци край мене се леят, идват от извор дълбок, влизат в ръчтани и пеят като планински поток. Слава вам, творци велики на славянското писмо! Вие очите ни разкрихте за наука и добро. Имената ви свещени векове покриват с чест. Ние, всичките славяни, с песни ще ви славим днес. Славим, славим паметта ви, братя просветители на славянските народи, първите учители.
Слава на светците стари, при които свещи са димели, слава на мечтите ви безсмъртни, дръзко вековете прелетели, слава на десниците, които са държели пачите пера, слава вечна, слава вам и чест. Пеят весело деца, светят с чистите лица, и с божури в ръцете, с клончета и росно цвете, дружно виеме венци на безсмъртните предци. Днес е празник най-велик, ден на нашия език и славянските народи, ден на Кирил и Методий. С техни букви всеки ден ние пишем и четем книжки, български чудесни, приказки и родни песни. Слава на братята! Слава и чест! Тяхното дело прославяме днес. Слава на братята Кирил и Методий. Слава и чест! Слава и чест! Да бъде вечно вашето сияйно дело и подвига ви горд и вдъхновен. От враговете защитихте смело, ви и нашето име и език свещен.